Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите на нашата електронна поща. Естествено, голяма част от тях са свързани с инцидента между Себастиан Фетел и Льюис Хамилтън по време на Гран При на Баку. Страшно много въпроси има в тази връзка. Започвам с този на Иван Златков, но подобни въпроси са изпратили Радослав Киров, Петър Николов, Тодор Левскиев с най-различни нюанси в ситуацията. Естествено, има и въпроси относно решенията на ФИА след инцидента по време на тяхното последно заседание в началото на седмицата преди Гран При на Австрия. Коментара по темата е в зависимост от пристрастията на голяма част от хората с различен нюанс. Още от вечерта след състезанието аз имах възможност да чуя и Фетел, и Хамилтън, и Тото Волф. Различни гледни точки, но може би най-важната информация, която все пак получихме за това, което се случи между Хамилтън и Фетел, дойде от ФИА. И то показваше няколко изключително важни компонента. На първо място, Льюис Хамилтън не бе докосвал педала на спирачките при влизането в 15-ти завой. Нещо, което практически отхвърляше цялата теория за това, че е бил направен брейк тест от страна на Хамилтън към Фетел. На второ място, комисарите от ФИА още на самата писта обявиха, че скоростта на Льюис не е падала под 50 км в час, нещо, което също изискват правилата при движение зад автомобил за сигурност. На трето място, Хамилтън в крайна сметка, според правилата, има своите права да ръководи темпото на колоната тогава, когато тя се движи зад автомобил за сигурност. Що се отнася до удалечаването на колата напред за сигурност при рестартирането на състезанието, това също е опция, от която той се възползва. Така че правилата в случая 100% са на страната на Льюис. Реакцията на Себастиан Фетел е непремерена от гледна точка и на самия контакт, който той имаше с него при влизането в 15-ти завой и особено след това тогава, когато той се изравни с Льюис и го удари странично при отиването вече към 16-ти завой. То е едно много интересно спускане надолу към морето. Факта, че подобни инциденти се случват, проистича от това, че в миналото много пъти по подобен начин Льюис, ръководейки колоната, играе с останалите, но това е част от самия занаят. Това е част от начина, по който ти управляваш темпото на другите, така че да си в най-изгодна позиция и при рестартирането на състезанието те да не могат да те атакуват. Защото при предишния рестарт Фетел бе уязвим от атаките на Серхио Перес. Затова той искаше да е максимално близо до Льюис Хамилтън, да не му позволи по никакъв начин да играе своята игра при рестарта. Но в крайна сметка, пак връщам се на общата картина. Правилата в случая са 100% на страната на Льюис. От тук насетне обаче идва следващата реакция. Дали тя бе достатъчно премерена от страна на британските медии, които искаха Фетел да бъде посечен, да бъде дисквалифициран и така нататък и така нататък. Всички тези неща са свързани с една друга война, с едно друго развитие на събитията, защото трудно е да си представим дори в света на Формула 1, че за едно и също провинение един пилот ще бъде наказан два пъти. Значи веднъж в хода на състезанието той получава своята санкция, втори път ще бъде наказан още веднъж от Световния съвет. Много трудно да се получи наказание по принцип в правото за едно и също провинение повече от веднъж. Факта, че той след това се извини, че говори неща, които трябваше да каже в крайна сметка и той и Маурицио Рибабене, говори и за това, че Фетел тогава, когато адреналина спадна, разбра точно какво е направил. Разбра, че ако щете се е хванал на играта, която Льюис му предложи. Но това е част от спорта. Льюис неведнъж е правил подобни, излизания пред автомобил за сигурност, подобен тип игра. Но когато ти си Фетел, каза го още вечерта Тото Волф след инцидента, когато ти си 4 пъти световен шампион, просто нямаш право да допуснеш подобен тип грешки. А иначе Льюис буквално го разпра от гледна точка на това, че беше много агресивен към изказванията, към това, че Фетел си изпуска нервите тогава, когато нещата не вървят в негова полза. Така че по този инцидент, да, винаги във всеки един подобен конфликт има две страни, но в случая
Особено губещата страна е тази на Себастиан Фетел и на Ферари. Аз лично съм много любопитен да видя начина, по който той ще се събере. Естествено, все пак той е изключителен пилот, изключителна психика притежава, ще се събере за Гран-при на Австрия, защото вероятно отново ще бъде провокиран. Най-малкото, за да бъдат добавени тези три наказателни точки, които пък могат да го изхвърлят от следващото състезание. Убеден съм, че това, което го чака в четвъртък, в първата му среща с медиите, не вярвам Ферари да я отменят, още повече, че най-вероятно ФИА ще го извади на пресконференцията на ФИА, той няма как да не се срещне с медиите, които ще бъдат много агресивни към него. Така че битката ще продължи и вече от Австрия нататък нещата могат да се успокоят. Но пък идва Силвърстоун, където напрежението ще продължи да расте. Просто при тези изравнени сили тази година подобен инцидент според мен беше неизбежен. Благодаря за интереса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.